Здравейте, уважаеми зрители! На 26 септември вие сте със Студио Х. Премиерът Росен Желязков заяви преди ден, че страната ни спира преноса на руски газ от 2026 година. Днес унгарският външен министър Петър Сиярто каза точно обратното, а именно, че България ще остане надежден партньор на Унгария по въпроса за транзита на руски газ. София няма да постави Будапеща в трудно положение, сподели със задоволство Сиярто. На кого да вярваме, когато европейските лидери започнат да си противоречат по важни за Европа теми? Следва разговор с журналиста Владислав Апостолов. Добър вечер! Здравейте на вас, на вашите зрители. Изненада ли ви това, че европейски лидери си противоречат за нещо, в което страната ни реално е намесена? Разбира се, никога не се е случило европейските лидери. Особено тази реколта, тази кохорта, сегашната от европейски началници и лидери, никога не са си противоречавали, никога не са участвали в скандали, никога не са влизали в противоречия, никога не са ставали за смях, никога не са казвали едно нещо, след това да са вършили друго и никога не са вкарвали държави от така наречената, за съжаление, периферия на Европейския съюз, а и на НАТО, ако говоря вече за по-глобално, в неудобна ситуация, в която самите вече управници да стане ясно, че зависят от другите управници. Така че аз съм шокиран. Това е изряден корпус от политици. Когато Кая Калас излезе и каже нещо, аз винаги вярвам. Това е Евангелието за мен. Урсула, когато се появи в ефир и започна да говори за чипове от перални, аз много добре знам, че тя в никакъв случай не си измисля. И така че аз съм шокиран. Разбира се, това беше сарказъм. Пореден, ясно е това, но пореден, мисля, неприятен момент от този все по-труден опит за синхронизация и координация на посланията между целия Европейски съюз. Много държави все сили на разединение започват да се очертават на хоризонта и мисля, че подобни противоречия ще станат, ако не ежедневие, то много по-редовни във времето. Сега, малко след това обаче видях Доналд Тръмп да дава зелена светлина все пак за руския газ, като казва, че Орбан и Фицо имат по една тръба, разбира се в кавички държавите им, и няма как те ще трябва да продължат по нея да получават руски газ. Това означава ли, че утре Росен Желязков, един от премиерите на страната, ще даде крачка назад по отношение на заявката, която ни заяви преди ден? Ами вижте, две напред, една назад. Как беше поговорка? Да. Разбира се, очаквано е. Но е тук малко, ако продължиме с забавните фрази, очаквайте неочакваното. Няма нищо шокиращо в това, което Доналд Тръмп е казал, защото той е личен приятел и с Орбан и с Фицо. И те могат да се ползват с така нареченото тръмпийско изключение. Аз изпомням при Тръмп, по-скоро проблема е с големите европейски държави, защото особено Германия, аз изпомням, когато по време на първия му мандат той разговаряше с германски политици, с европейски висши чиновници, мисля, че и тогава генерален секретар на НАТО беше, и още по време на първия си мандат той ми каза: вижте, аз не мога да ви разбера. И до тогава нямаше никакви санкции и руския газ течеше изобилно, особено към Германия, и захранваше нейния огромен индустриален сектор тогава, преди да се навлезе в тази криза. И Доналд Тръмп каза, от една страна постоянно Меркел беше тогава, разбира се, премиер на Германия, на Федералната република, и той каза: не мога да ви разбера. Вие се оплаквате постоянно от Русия, тогава още, голяма заплаха е Русия за вас, но купувате огромно количество газ от Русия. Това е противоречие или едното, или другото. И им каза, че просто няма как да стане това. И му се присмяха, че не разбира, че не знам си какво говори. И в крайна сметка, още тогава беше ясно, че за него лично това винаги било лицемерие. От друга страна, той като един изключително до голяма степен безкруполен бизнесмен, разбира се, че би предпочел европейските държави, особено големите европейски народи, с европейски страни, с цената на загуба за всички нас, за съжаление, но на него не му пука, особено според мен, да купуват по-скъпия и по-трудния като логистика втечнен LNG газ от Америка. Ако зависи от Доналд Тръмп, всички трябва да купуват от Америка и друго не го интересува. Това е при Тръмп. Видяхме го и с тарифите, това е човек с сделките и не съм сигурен, че той много мисли и много го боли сърцето и не може да спи нощем, притеснявайки се за индустриалния сектор на Германия или на Франция, между другото, да не говорим за периферията. Но той винаги е така бил
как да го кажем, критичен и агресивен към големите европейски държави и икономики и политически, между другото, и геополитически, и ги обвинява в лицемерие, до някъде закономерно, но през цялото време е поддържал топли отношения с Фицо и с Орбан. Би било наистина много грозно, ако той по някакъв начин предаде един Орбан, с всичките минуси на двамата като дългогодишни държавници. Орбан беше един от политиците, които дори когато Доналд Тръмп, както самия той се изрази вчера, беше в изгнание. Тези 4 години по време на режима на Байден, Тръмп беше в изгнание. Те се опитаха да го смачкат и изглеждаше, че най-вероятно ще го смачкат. Дори и тогава Орбан остана на страната на Тръмп с риск да бъде обявен за персона нон грата и пари от Байден го беше нарекал престъпник, между другото. Имаше едно изключително интервю фундаментално на Тъкър Карлсън с Орбан. Така че надяваме се, че Тръмп помни това и че помни, че политици и хора като Орбан останаха до него в най-мрачните му часове, когато изглеждаше, че той е приключил във всеки един смисъл. И за това аз очаквам много изключения, освен ако наистина Тръмп пък не направи много глупави решения, очаквам много изключения по отношение на Унгария и Словакия. Защо и как България през последните 10 години не е успяла да създаде качествени, добри, дълбоки връзки и отношения с Тръмп е въпрос за българската дипломация, за българската политическа прослойка. Само, че не се ли опитват в момента другите двама премиери в лицето на Бойко Борисов и на Делян Пеевски да се опитват да правят някакви пътеки в тази посока? Ами трябва да видим сигналите, трябва да видим знаците. За сега няма никаква индикация. Най-малкото, кой месец поред стана, в който нямаме официален американски посланник, а имаме изпълняващ длъжността? Може би половин година вече. 9 месеца, може минимум половин година. Минимум половин. Да. Имаме ли пък това тоест нямаме американски посланник, истински. В момента имаме ли български посланик в Америка? Там имаше драма, скандал, не съм сигурен докъде стигнаха нещата, но в момента, точно в момента, говорейки сега с вас, не изглежда отношенията между България и Америка да са толкова топли, колкото със сигурност на българските премиери, колкото и да сте на брой, би им се искало. Няма, поне за мен, индикации на повърхността, че има добра връзка, изграден канал с администрацията на Тръмп. Сега, под повърхността, нещо, за което не знаем, нещо, което може би ще стане ясно скоро, може би има. Може би има. Но за сега не се създава такова усещане. За съжаление се създава усещане, и то това не е от днес или от вчера, че България няма на геополитическата карта, България не е фактор и някак си се създава това усещане. Може би погрешно казваме, трябва да останем критични и да не се изказваме толкова крайно, може би, но се създава впечатлението, че на Америка в момента не пука за България. Това е впечатлението. Доста интересни неща се случиха на срещата на ООН и особено от речта и поведението на Доналд Тръмп, но дали той напусна бойното поле в Украйна по терлици? Питаме се ние. Това е изключително добра формулировка. Това е единия прочит, според мен много закономерен прочит. Ами вижте, всички висши чиновници на Европейския съюз от онзи ден се занимават с разкодиране на това негово наистина крайно объркващо, крайно фрустриращо съобщение в неговата социална мрежа, в което той тотално обърна всичко, което е говорил години наред за хода на войната, обърна се и каза, всъщност след като проучих ситуацията, не синтезирано образно казано, Украйна не само, че ще си върне територията, най-вероятно ще отиде по-далеч, всичко окей. След това обаче казва, сега Европа и НАТО да се оправят, купувайте оръжие от нас, няма проблеми, накрая казва, желая успехи на двете страни. И сега, нали, това са някакви тръмпизми. Дали няма да си смени мнението за пореден път другата седмица? Дали пък не е това едно, нали, по-жаргонно казано, Тръмп пак ги троли. Нали, той ги троли, т.е. се държи като трол, въпреки че е американски президент, или това е един сарказъм. Тоест, единият прочит е такъв, че Тръмп е видял, че няма да има мирна сделка. Не може той да се изяви пред човечеството, като човека, който е допринесъл, изключил мирната сделка между Русия и Украйна. Видял, че това ще се провали. Отдалечава се Нобеловата награда за мир, образно казано. И в същото време Обединеното кралство особено, където той беше на пишно посещение при краля, и Европейския съюз, разбира се, първо има добри сделки с тях, второ, те твърдят, че нещата са добре и си е казал, на някакво ниво. Това е един прочит. Щом толкова вярвате в победата на Украйна, оправите се.
имате пари, богати държави сте, богати икономики сте. Аз ще ви давам оръжие. Аз ще ви продавам оръжие. Аз ще ви продавам оръжие, но не очаквайте много. Сега, как точно логистично ще стане, защото не е само до продажба на оръжие. Това, особено за по-сериозните оръжия, те се оперират, както се казва от американци. И идеята за пълно изтегляне на американските военни, на американските офицери, на американските стратези и политици от конфликта, тя би била фундаментална, но все повече европейски чиновници загатват, че това става. И вместо, както един анализатор вчера отбеляза, вместо след това съобщение на Тръмп, че едва ли не той вярва вече, че Украина си връща териториите, дори ще отиде по-надалече. И още нещо. Вместо да отворят шампанското и да си кажат перфектно, това е толкова добра новина не сме имали от години. Изглеждаха като в ступор. Напротив, те са вцепенени и вчера Кая Калас, цитиран от Политико, всъщност каза, че Европа не може сама да поеме времето на войната в Украина. Ето, забелязваме едни и същи неща. Абсолютно. Така че много странно. Вместо да каже радваме се, най-накрая Тръмп е на нашето мнение, че Украина си връща териториите, че Русия се разпада, нали, свършиха чиповете за перални, удриме ги заедно, демокрацията ще възтържествува заедно, разбира се, нали, тук малка скоба правим, но това също беше много цинично, заедно с такива велики демократични лидери, като бившия джихадист Ал Джолани, който беше приет с фанфари в Ню Йорк, бившия лидер на Ал-Кайда, Ал-Нусра. С Зеленски, не само с всички, между другото, и с Тръмп, и с Марко Рубио, и между другото с бившия директор на ЦРУ Дейвид Петреас, което нали, това беше сюрреалистично да гледаш бивш главатар на ислямистка джихадистка организация. С този, който реално го е преследвал. С бившия директор нали на ЦРУ в Ню Йорк. В Ню Йорк, града, който беше ударен от Ал-Кайда с 3000 жертви цивилни. Сюрреалистично и дълбоко цинично. И това показва, че в крайна сметка точно тази машина, тя дори не може да я наречем американска. Тя е с американски център, защото Америка е център на тази империя, но тази гигантска машина, тя е наднационална машина, за нея няма приятели и врагове. В един момент финансира джихадисти, в следващия момент ги преследва, в следващия момент ги превръща или им помага да станат демократични държавници. Нали? И това са факти. Тук няма конспирация, тук няма провлечение. Видяхме бивши джихадист, припомнихме си онзи плакат, в който именно американските власти, и те дори не са го свалили от един от профилите в социалните си мрежи, обявяват същия този човек, приветстван в Ню Йорк, че има награда от 10 милиона за неговото залавяне. И надпис е "Спрете този терорист". Няколко години по-късно "Спрете този терорист" става "Приветствайте този демократичен лидер". Разбирате ли? Така че много е опасно. Имаше, мисля, че на Кисинджер приписва тази реплика, че е опасно да бъдеш враг на Америка, но е смъртоносно да бъдеш приятел на Америка. Това в този ключ. Разбира се, сега очевидно има американска власт, която на някакво ниво предприема действия за промяна на този курс, в който пак казваме какво се случи примерно в Афганистан, на цената на няколко хиляди живота, и това само в Америка, войници, и на цената на 3 или 4 трилиона долара, в рамките на 20 години НАТО и Америка успяха да сменят талибаните с талибаните. Нали това се случи? Така че аз лично разбирам защо Кая Калас и другите велики, безгрешни европейски чиновници не отварят шампанското от щастие след това съобщение, след това доста кодирано съобщение на Тръмп. Това обаче ще промени ли посоката на Европа за милитаризирането й? Защото това, което казва Кая Калас, не е никак за пренебрегване. Дали ще променят курса към превъоръжаване? До степен, до която да повишат всички държави с 5%, да се даде 800 милиона, вече и аз не помня колко беше, забравих в момента сумата. Само масово недоволство, масово улично недоволство, организация на контрелити и опозиция и печелене на изборите от опозиционни партии в самите големи важни държави би спрял един процес на такава милитаризация, който чисто теоретично е добре тези държави да разполагат с модерна армия, и включително и ние, и качествена военна технология, разбира се, но когато си принуден, когато подобни стъпки се правят или за да консолидираш разпадащата ти се власт, т.е. поставяш една голяма заплаха на хоризонта. Ето, Русия, Мордор, Путин, кръвожадни, край. Това, какво е посланието? Посланието е: не ни махайте от власт,
ние може да спрем лошия вълк, лошата мечка. Нали? Консолидация на властта, особено когато рейтингите и общественото доверие в повечето правителства в големите западни държави, официално и според западни медии, според приятелски на тях медии, е под критичния минимум. Стола на Стармър в Великобритания се клати в момента лейбъристите. Мисля, че да го заменят. Между другото, изпреварва в момента... Да. И Лейбър, и консерватори. Да. Марин Ле Пен е първа официално, въпреки че е осъдена. И може би точно за това беше осъдена. Във Франция, разбира се, Макрон се срива, поредно пето правителство се срина, сега има пореден нов премиер. И в Германия официално първата политическа сила според социологическите проучвания е алтернатива за Германия. И затова съответно се предприемат мерки за забраната на тази партия или частичната забрана на тази партия. Видях, че ще изнасят от централата, където се намира утре други ден. Именно. И на този фон превъоръжаване, милитаризация и вдъхващи доверие речи на изключителни държавници, не забъркани в никакви скандали, като Урсула фон дер Лайен и Кая Калас. Дълбоко несериозно и мисля, че само масово европейско недоволство на европейските народи може да осуети и да спре такъв процес. Проевропейските народи като че ли са се разбунтували по две линии. Поправете ме, ако греша. Това е антимигрантската политика. Доста сериозни стават там противоречията, сблъсъци, истински, и забелязваме, надига се вълна на пропалестински действия. Да. Как си го обяснявате? Понякога тези неща влизат в противоречие, между другото. Нали, като изключим Франция, където там се лакатуши, както срещу политиката за мигрантите, промигрантската политика, която има властта, така и за финансите и дереджето, на което се намира Франция. Да. В Лондон имаше, може би, най-големия протест в историята на града. Няколко милиона човека излязоха на протест срещу миграцията за завръщане на суверенитета в самия Лондон. В Нидерландия имаше изключително големи протести, такива има във Франция, разбира се, в Австрия особено. Сега, така наречените пропалестински или антиизраелски протести, те имат, виждате, че надигат... Те имат две крила, и отдясно и отляво. Отляво е типичната палестинска кауза, нали, идеята, прочита за лявото, за понякога анархистското ляво или ултрапрогресистското ляво, е, че това е малцинствен народ и фактически това е продължение на левия поход за антиколониализъм, антиимпериализъм. Тоест, те виждат палестинците принципно като едни жертви, а израелците ги идентифицират с Бяла Америка и Европа. Тоест, това са едва ли не в най-просто и грубо казано в очите на лявото. Това са едни кафяви хора, които се борят за своите права срещу едни лоши бели хора. То изобщо не е така, разбира се. Сега в дясното, все повече в дясното се забелязват критики към това, което те виждат като зависимост, особено на американския апарат, на Държавния департамент, на Белия дом, на кабинета на Тръмп и като цяло на американската политика от Израел. Те смятат, много поддръжници на Тръмп, между другото, много републиканци, те не са много ангажирани с каузата на Палестина, смятат, че сминати всички граници там и че това е безобразие, не трябва да продължава, но това не има някаква кауза, защото те знаят, че в този регион толкова други групи и малцинства са били преследвани и избивани, християни също, между другото. И до ден днешен най-преследваната религиозна група в света са християните, именно по такива земи. И тук пък лявото е обвинено в лицемерие, че сега наистина много се застъпва за палестинците, обаче за преследваните християни, за преследваните други малцинства в Близкия изток не продумваха и дума, защото са християни. Но дясното, една голяма, все по-влиятелна фракция от дясното, включително ето такива фигури споменатия, Тъкър Карлсън, например, той е изключително критичен към Израел в момента. Изключително критичен. И смятат, че израелското лоби е прекомерно и прекалено силно в Америка и според тях то масажира и насочва гигантски американски мускул да работи вместо него. И това се засилва, между другото. Една от най-големите водещи на Америка, Меган Кели, с милионна аудитория постоянно, която беше традиционна републиканка, подкрепяща Израел до преди години. Сега тя, мисля, че беше казала в едно свое предаване, повечето хора под 30 години не понасят Израел. Това са нейни думи. Така че в момента опозицията срещу това, което се схваща като влияние на Израел в западния свят, в щатите особено, има няколко, приема поне две форми. От друга страна има и този равнобой на официално ниво. На официално ниво кабинетът на Тръмп е изключително произраелски.
поне на официално ниво и на повърхността. Докато европейските пък държави, които са обвинявани в други грехове, една след друга признават Палестина. Фонд създават и започват да финансират страната, за да може да се съвземе по някакъв. И това са Великобритания, Франция, Италия. Абсолютно. А сега, разбира се, изключението е Германия по обясними причини. Те казаха, че няма да я Фридрих признаят. Мерц се разплака в една синагога. Разбира се, трябва да го кажем. Като детайл от пейзажа. Но има и един прочит за това, че специално в държави като Великобритания и Франция това е цинична калкулация за задържане и печелене на електорат, защото в тези държави, заради собствените им политики, имат адски много мюсюлмани и адски много млади, които поддържат Палестина. Идеята тук е не, че френски елит или британски елит е толкова загрижен специално за каузата на Палестина, а за това, че много етнически и религиозни анклави, оформени в тези държави, за тях това е важно. И де-факто те купуват гласове така. Нали, така да го кажем. Въпросът обаче ще може ли да бъде спрян Нетаняху с избиването на палестинците и кой може да свърши тази работа по спирането му? Ами вижте сега, според много западни анализатори, единствено щатите биха могли да вразумят. Очевидно е, че няма вариант, в който Франция, Великобритания или Нидерландия, или Европейския съюз в лицето на Кая Калас и Урсула фон дер Лайен могат да повлияят по какъвто и било начин на Нетаняху. Санкциите, които се оформят, не съм сигурен, че ще имат някакъв ефект. От една страна имаме варианта, в който американски елит се усеща, че вече е изцяло против интересите на Америка, ако стигне до такъв извод, да подкрепят чак така Израел и задейства механизми по възпирането. Като това може да бъде направено елегантно, разбира се. И от друга страна, знаете, центробежните сили в самата държава Израел. Там има почти ежедневни протести. Огромна част от, мисля, израелското население, най-малкото не подкрепя, те искат заложниците да се върнат. Те, разбира се, за тях Хамас е олицетворение на абсолютния ужас, и то е така. Но те са потресени от това, което се случи. В последните месеци, даже в последната повече от година, има постоянни протести. Така че в момента дори самия Израел е едно буразбарут. Действително е така. И разбира се, до голяма степен това е нещо, което се повтаря в историята периодично. Нали, този регион очевидно е, няма да кажа прокълнат, разбира се, но някак сякаш този регион не може да съществува в режим на еквилибриум, на баланс, на хармония, постоянно войни. Нали, парадоксално, именно сърцето на трите авраамически религии, на трите големи религии, там откъдето тръгва толкова силни цивилизационни течения, в момента е наистина едно място на постоянно кръвопролитие. Промениха ли се Съединените американски щати след убийството на Чарли Кърк? По-друга държава ли стана? Предстои да разберем, но то не е само то. Убийството на Чарли Кърк, за съжаление, беше чудовищното деяние в поредица от деяния, основно от наистина радикализирани, фанатични, тук ако оставим на страна конспиративните теории, радикализирани, фанатични, млади хора с промити мозъци, които наистина вярват, че така се борят срещу злото. Буквално онзи ден имаше стрелба, отново млад, радикализиран фанатик, отново изписва на куршумите си такива в случая срещу миграционните сили на щатите, които извършват депортации. И крайно левият младеж пък извърши атентат терористичен срещу миграционните служби. Заплахи постоянни, знаем. Самият Тръмп беше жертва за щастие на успешно покушение. Но при Чарли Кърк беше толкова чудовищен, защото той не е официален, той не притежава формална власт. Той не е сенатор, губернатор, политик. Той беше просто активист, който даже знаем, цялата негова идея беше да има диалог. Той буквално даваше микрофона на опозицията. В един момент те загубиха дебата и решиха да го ликвидират. Те казаха, не можем вече да дебатираме с теб, затова ето тук има куршуми. Сега, още по-потресаващото, което се случи, и това може би е едно от най-ужасящите неща, които някога съм виждал и най-тревожните, е реакцията след политическото покушение на Чарли Кърк, а именно десетки хиляди, така наречени либерали, изпаднаха в еуфория. Публично с имената си, с клипове,
празнуваха, тържествуваха, Но той в радваха България се. имаше такива хора. И стигна до България. Професори, хора, които преподават в университети, или оправдаваха, иронизираха, или злорадстваха и казаха ми, да, той си го е заслужил. Хора, които според мен вече са загубили всичко човешко. Всичко човешко. 31 годишен баща на 2 малки деца, застрелян абсолютно безсмислено и жестоко пред тях. Докато се опитва да даде поле за изява на хората, които не са съгласни с него. Така че в много отношения аз съм съгласен с предпоставката на въпроса, че няма как Америка да бъде вече същата. Защото това не е просто един попилян човешки живот, а това е симптом на една дълбока болест. И американското общество или ще се справи с тази болест, или наистина ще започнат едни процеси, които вече някои анализатори, аз мисля, че със сигурност не се стига до там към момента, най-малкото и епохата и технологиите са други, но някои анализатори все по-често говорят за гражданска война, за нова форма на гражданска война. И за да не се стигне до там, трябва директно да се конфронтира самата болест, самата патология. А тя несъмнено е такава. Защото едно е просто да има политическо изолирано във вакуум покушение срещу такъв човек, едно е след него да има публично празнуване от хиляди хора, много от тях учители, лекари, сестри, държавни служители в администрацията. Само си представете, че вие сте един нормален американец от Средните щати, който току-що е видял как учител на децата му се записва в TikTok, как се радва, че този баща на 2 малки деца, който просто искаше да дава думата на другите, е разстрелян, ликвидиран, екзекутиран публично. И не само това, а вече дават съвети кои да са другите. Кои да са другите, списъците, кои да са другите. И факта, че това стигна до България и част от така наречен български културен и медиен елит или го оправдаха, или те злорадстваха също е показателен, че подобни патологии се пренасят през граници. Сега, каква диагноза или какви диагнози поставяте народния политически елит в контекста на тази световна глобална несигурност и този променящ се свят? Да, на мен български политически елит отстрани в контекста на глобалната несигурност ми изглежда локално несигурен. Той ми изглежда много несигурен. Не е сигурно кой е премиер. Вие сама го посочихте. Дълбоко нелегитимна изглежда не просто властта, а политическата прослойка. Помним самите избори, активността на изборите, останалите съмнения за нагласяване. Ама той Конституционният съд излезе и категорично го каза. Именно. Така че мисля, че и тук едни процеси текат под повърхността и политическият елит може би е направил своята аритметика, че тази прословута пасивност и апатия на българите и относителната им задоволеност с това, че потребяват някакви продукти, които между другото вече цените са до небето. Аз, когато видя икономисти в големите медии и да ми обясняват... Че всичко е овладяно. Да ми обясняват, че всичко е овладяно, че инфлацията е минимална и че всичко е страхотно. Аз се чудя, полет над куковиче гнездо ли гледам и защо човека, който ми говори това нещо, не е в усмирителна риза. Защо този човек не е някъде въдворен? Защо това са глупости? Защото всички от нас пазаруваме, ползваме услуги и виждаме, че цените са чудовищни. И качеството на услугата пада, между другото. Порциите в много заведения също са по-малки, аз го забелязвам това нещо. Като цяло има едно усещане, и то не е само усещане за един разпад, за опадък, най-малкото за опадък. И въпросът е докъде може да стигне подобен процес, преди да има истинско улично изригване, ама истинско. Защото до сега няма наистина. Въпросът е обаче, той и сега има улично изригване. Не знам дали знаете, ден втори боец заедно с... Да, това са фрагментирани акции. Пред централата на ДПС Ново начало. Но ако хората от улицата викат долу Борисов и долу Пеевски, за кого са те? Аз и това се питам и не мога да си намеря отговор. Един от сюжетите е за раздробената опозиция, за опозицията, която често партиите от опозицията са по-ожесточени една срещу друга, отколкото понякога срещу самата власт. За това, че самите партии от опозицията продължават да се самообвиняват, че всъщност не ти си фалшива опозиция, не ти си фалшива опозиция. Така че сега има конкретни части от опозицията, които всъщност много добре са се разбирали, са управлявали и с Борисов, и с Пеевски.
Нов субект обаче, появата на нов субект може ли да посочи бъдещия лидер или той ще е пак някой случайен? Видяхме в лицето на ППДБ какво се случи. Да, и то тук пък е връзката с въпросителната за човека, който би бил нови субект, разбира се, президента Радев. Така. Ами вижте, няма съмнение, че един старт на Радев би бил силен. Сега тук големите спекулации бяха. Тук социолозите, естествено, толкова тонове мастило изписаха, толкова приказки изговориха по студията. Между другото, понякога много добре формулирани. Какъв е гамбита, какъв е залога на Радев? Той пропусна, не че го е пропуснал като нещо лошо, но със сигурност мина времето, в което той отстъпва, не си довършва мандата и се впуска директно в политиката с политически проект. Нали? Това мисля, че минете. Изборите президентски са до година. Тоест най-вероятно, като един дисциплиниран бивш военен, той ще си довърши мандат. Така изглежда. Че той ще довърши президентски мандат. До тогава няма ли да изтане някакси идеята за това да се роди новия спасител в кавички? Идеята ще изтане, ако тези симптоми на упадък и ако тези, между другото, ескалиращи скандали вътре в самото управление в момента с магическа пръчка спрат. Тоест, ако изведнъж наистина инфлацията бъде овладяна, започне един просперитет, една сигурност настъпи и се настани в съзнанието на българин, че няма опасност и от война, и това от превъоръжаване и дрънчене на оръжия. Тоест, ако по някакво чудо през Deus Ex Machina в България нещата тръгнат, ама истински тръгнат и изведнъж и магистралите се изпрати стават хубави, може би ще изтане. Но мисля, че се вижда по-ясно от всякога, че се натрупва очакването за нещо ново. Сега, дали то в крайна сметка отново ще крушира като една излъгана илюзия. Да. Това е един въпрос. Да, и нали то може да стане едно така. Българите чакат новото нещо. Новото нещо ги разочарова. Същата студена вода. Новото нещо става старо нещо. Българите искат ново срещу това старото. Но пък чудото може да се случи, мислите. Ами вижте, аз не съм от хората, които вярват чак в чудеса. Със сигурност по-скоро е време да се отърсим от идеята за спасители, но в никакъв случай да не се отдаваме на апатията си, че от нас нищо не зависи, че не може да има гражданска организация отвъд привнесените синтетични граждански организации и че колкото и гигантски да изглеждат олигарсите и управляващите, това по-скоро е действително само илюзия. И именно случая в Америка е показателен. Най-гигантската демокрация и система се видя как един режим, който изглеждаше невероятно силен и могъщ, всъщност рухна. Така че мисля, че в България в никакъв случай ситуацията не е отвъд предела на обръщането. Даже напротив. И мисля, че то предстои. Благодаря ви за това участие. Владислав Апостолов бе наш гост. Останете с нас и след рекламите.